И така, твой ден продължава. Влизаме на политическата сцена заедно с Ивайло Нойзи Цветков и доцент Стойчо Стойчев. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добър ден. Как ви изглежда политическия сезон в неговото начало, особено в вече абсолютно неформална кампания за местния вот? Чакаме да навлезем и в същинската. Ми добре изглежда политическия сезон. Аз не съм очаквал някакви драми да се случат в началото, предвид на драматизма, който по принцип има, и с който е наситена и риториката, и отношенията на политическия терен. Прави впечатление по-скоро така по-обраната позиция на президента. Той някакси поумекна в последните дни, което му и приляга, защото тази институция трябва да търси диалог, решения, да търси компромиси, а не да е на нож с политическите партии, най-вече с политическото мнозинство в парламента, с което президента няма инструментите да се съревновава. Аз не мисля, че е спирал политически сезон, първо. Аз се усмихвам няколко... широко, защото ми е първа седмица след отпуска и ми е много любопитно как виждат политическите изследователи старта. Да, формално да кажем, че има такъв, но защо казвам, че не е спирал? Защото по един или по друг начин, по размяната на реплики, нещата, които се заявяваха, че ще се решават заедно и така нататък, съответно оформянето на отсрещен лагер, начало с президента Радев и така нататък, говоря антиправителствени. Това всъщност стана през лятото, затова имам предвид, че не са спрели да ни занимават, така да се каже. А що се отнася до сега, предполагам, че един от въпросите ти ще бъде как се отразят местните избори, евентуално на сглобката, така наречена. Да, сигурен бях. Аз не мисля, че ще има кой знае колко голямо разклащане, защото сглобката в момента е, така да се каже, взаимно изгодна. Разбира се, има избиратели от двете страни, които недоумяват как е възможно до вчерашни върли врагове да се съберат. Разбира се, официално чуваме версията, че това е, разбира се, в името на, на някакъв едва ли не национален идеал и така нататък. Истината, вероятно е, даже аз съм сигурен, по мои източници, много по-прозаична. Има поделено пространство в момента между, да ги наречем, разбира се, от една страна ПП и ДБ, от друга страна ГЕРБ, в скоби прибавям и ДПС в някаква степен. Доколко обаче тези критики, които наблюдаваме в момента и от двете страни към двете крила политически, ще могат да доведат до някакъв взрив на политическата обстановка или е абсолютно безопасно в момента, като ниво на критичност от страна на масите, които са разочаровани от тази сглобка? Те са необходими тези полемики между двете основни политически сили, защото ако те мълчат, ще говори някой друг. Ще говори, да кажем, президента, ще говори Корнелия Нинова, ще говори Възраждане и това ще ги институционализира като така легитимни опоненти в системата. Но като двете големи партии в управлението си говорят, съзнанието на българина всичко е, така да кажем, в опозиция се мисли, едните срещу другите, Левски, ЦСКА, голямото дерби, кой е трети или десети, няма абсолютно никакво значение извън тази първа двойка. И докато те двете си говорят по този начин големите партии, за останалите няма внимание, те излизат извън периферията и по този начин управляващите партии държат така формирането на остра и достатъчно способна опозиция на своето управление. Ще помоля колегите, когато имате готовност, дайте ми знак или направо пуснете графиките на Тренд. Ето, ма много сте бързи, браво. Последно проучване на Тренд по поръчка на 24 часа. Разширява се ножицата между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Около 7% разлика. Аз мисля, това какво означава? Това трябва да се гледа. При парламентарни избори, само извинявам се, това да добавя. Предсрочни при това, да. Трябва да се гледа като на моментна снимка и на прогнозни резултати. Тоест нямаме реална представа какво би се случило на едни предсрочни избори, каквито аз просто не провиждам за момента, тъкмо защото ако продължа футболната метафора, която Стойчо започна, това прилича на някакъв нареден матч, който трябва да завърши 0-0. Сега, от време на време се убият се някакви шутове, формално, срещу отсрещната врата, но то е ясно, че те... За черното ли става? Специфично. Може и за това да става, защото сме в България, да става дума. Може да става дори въпрос за разпределение на
особено на започващите да пристигат пари за плана за устойчивост и развитие в някакъв, сега да не влизаме съвсем в гадателското, в някакъв процент срещу процент. Но знаеш ли кое е най-важното всъщност в тази метафора, че публиката го гледа този матч, част от тях, разбира се, гасат телевизорите, защото им е ясно, на по-голямата част от публиката им е ясно, че този матч е нареден. И е направен, в смисъл, формално, за да може, как да се каже, ако така да се каже, да продължат и двата отбора напред, срещу заплахата от, да го наречем, североизточно влияние, антиевропеизъм и така нататък. И това прави приемлив този избор на тези политически формации. За самите политически формации го прави приемлив. За някои, разбира се, симпатизанти, да. За други не. И голямата опасност и пред двете големи политически сили, без значение каква ще е ножицата, за която говорим, е да. Какъв отлив би имало благодарение на това, за което да, ми бъде. След малко ще стигнем до отлива, защото сутринта слушах, че се отваря една ниша, която в някакъв момент ще бъде заета от нещо. Въпросът е от кого, по какъв начин и как би изглеждало това. Говори се активно, знаете, не от сега за президента Румен Радев. Но преди да влезем в тази тема, доцент Стойчев, много ми е любопитно да ви чуя мнението по отношение на това, което каза господин Цветков за сравнението черно-тото, изобщо като на футболните мачове, договорката, с колко да приключи мача, кой с кого, какви да се смените, кога да са. Пак продължавам метафората, не знам дали е толкова ние точно. Ние сме свикнали, по принцип, нашата партийна система да бъде хареса доста... Хареса ми обаче като да бъде доста волатилна и да се сменят предпочитанията на избирателите, но те в тази картина специално, която гледаме като резултати, изглеждат относително устойчиви, стабилизирали малко или много в последната година-две. Сега ясно е, че за някои партии електоратите са по-мобилизирани, отколкото за други. И затова аз си мисля, че разликата между ГЕРБ и между Продължаваме промяната Демократична България не е чак толкова голяма, колкото се вижда в изследването. Просто защото вотът, който Продължаваме промяната Демократична България реално получават на избори, идва не само от твърдо убедени техни симпатизанти и привърженици, но от хора, които решават в последния момент или в дните преди изборите как да гласуват. Докато електората на ГЕРБ е доста по-така дефиниран, информиран, твърд, ако щете да го наречем. Това, което виждаме като генерална картина и с референцията към Радев и неговия потенциален проект и претенции да упражнява пак властта, казвам пак, защото той упражняваше в ситуацията на извънредна обстановка, каквото управляват на служебни кабинети. В парламента реално тази картина на социолозите показва, че над две трети от политическите сили, които така или иначе са в парламента и в момента в тая пропорция, но и при следващи избори биха влезли, над две трети казвам, поддържат недвусмислено външнополитическата позиция на България по отношение на Украйна, каквато тя в момента, и политиката на България по отношение на Украйна, каквато тя в момента. Алтернативата на това са около 25-27% от гласовете, които отиват в Възраждане, БСП и Има такъв народ съвкупно. Това е алтернативата, на която реално може да разчита Румен Радев, ако тръгне да прави по тази линия политически проект. Той просто ще измуче гласовете от БСП, от Възраждане най-вече, защото от БСП измуха, каквото можа на времето, и от Има такъв народ, разбира се, все партии, които бихме могли да определим като пропрезидентски. Ние сме виждали президентски политически проекти, които не намериха своя успех във времето. АБВ имаш предвид. Да. Говоря като успех, присъствие в парламента, изобщо някакъв вид мнозинство и част от управлението. Били са, но не в участваха в коалиция с Бойна Борисов. По едно време помири в мандат. Както се казва в една реклама смешна, само я мирисаха властта, не можаха да я похапнат. В общи линии така това да имам кажа, предвид. Както и да, да. Но да задълбочим още малко към президента Румен Радев. Виждаме ли ясни знаци, индикации от страна на Радев за някакъв политически проект? Пак казвам, това го говорим от години, не от вчера или днес. Вчера Радев освети, цитирам, качването на флага на 55 метров пилон в Ямбол. Пак цитирам, като противоотрова на нихилизма. Заглавието някак вкарва и думи на Румен Радев, заглавието на колегите от Дневник, затова казвам, цитирам. И той прекрачва... Това индикация ли е? В някаква степен да, но прекрачва най-вече, разбира се,
в националистически бих го нарекал наратив, което беше някакси очаквано, въпреки че всъщност не се разбира националист на коя точно държава е, а въпреки заявките, ако можем да си позволим подобна тъжна шега. Но тук има две много важни неща. Значи мандата му изтича през 26-та година. Тоест, с какви темпове би се развивало това нещо, ако приемем, че той е президентски проект. И моето усещане е, че той, казано леко жаргонно, няма да скочи преди края на мандата. Дайте да разгледаме точно тия варианти. Скача, прекратява, т.е. напуска президентството може, и го прави, или легитимира с други лица. Публиката ще знае, че това е неговият отбор, но той просто няма да даде на стадиона. По примера на Кирил Петков и Асен Василев сутринта слушах такъв анализатор, ваш колега, който каза, че това е един вариант, да легитимира лица, да делегира... И то е ясно, в крайна сметка, защото това е по-вероятният вариант, ако изобщо не съвместимо с президентските правомощи. И е антиконституционно. Но другото, което исках да кажа, за мен е много по-важно. Разбира се, че има лагер, разбира се, че има отлив. Вероятно най-пострадалите биха били ПП и ДБ като отлив на електорат, което разбира се би било тъжно, защото те са, така да се каже, хедлайнерите на това, което сега аз ще нарека свръхзадача, а именно проевропейската насоченост, позиция и каквото щете, и въобще, де да знам, на тюрел на България. Това е в момента, което най-важното, което се крепи чрез това нещо. Иначе, да, има относителна финансова стабилност, да, има, разбира се, и проблеми и така нататък. Има заметени много проблеми по министерствата и така и прочее, и прочее. Реформите не се случват така, както се очакваше да се случват. Но основният лост, казвате, евроатлантическата посока, която се крепи. Ако ще говорим за свръхзадача, това според мен е в момента. И затова казвам, че хедлайнерите са ПП и ДБ. Финални думи от вас, доцент Стойчев? Ами, аз ще се възползвам от това, че днес е кръстов ден, голям християнски празник. Да обърна внимание на последните тук обсесии на президента с високите пилони. В Стария Завет има едно особено така отношение към високите места. Бог не ги харесва и ги разрушава обикновено. Така че, ако използваме тази алегория, може да предвещаем така недобри резултати на подобни проекти, които се базират на такъв тип националистически амбиции на президента. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Беше удоволствие. До скоро, тогава. До скоро. Реклама, уважаеми зрители. И да, кръстов ден е днес. Хиляди от цялата страна се стекоха в Кръстова гора на върха на Родопа планина. След малко Георги Манев ще включим на живо, за да ни разкаже повече.